Намираме се на Times Square в Нью Йорк. В момента е към 4 часа след обяд и ще ви покажа фактически малко интересно. Тук зад мене ще видите, хора са насядали пред мене. Има столове и хората може да просто седнат и малко да си починат. Ето има чингета тук, нагоре надолу. Готини гаджета наляво надясно. Това е на NASDAQ. На NASDAQ тук е студиото. И по-назад мога да видите още. Нали, цялата част. Ние до сега бяхме в тази сграда на Thomson Reuters. На 19-ти етаж, някъде там горе. Ако виждате, на това е сградата, която най-отгоре е кристалната топка, която пада в полунощ на Нова година. И това е Нью Йорк. През деня, през лятото. Ето го Шон, с който работим заедно. Това е за сега. Приятен ден от Васко ТВ. Нека да погледнем още малко какво става и просто ще бъда, няма да говоря, да чуете малко звука на Нью Йорк. I think for an hour or so.